Армията, която унищожава Картаген, завладява Гърция и стига до бреговете на Рейн и Ефрат, не е армията, с която Рим е започнал. Зад всяко от тези завоевания стои нещо, което рядко се споменава. Поредица от болезнени провали, унижения и спешни реорганизации. Рим не е роден с военното си превъзходство. Той го е изработил бавно и прагматично и твърде често под натиска на поражения, от които е трябвало да се съвземе. Това е историята на тази трансформация. В началото на съществуването си, Рим водил военното дело подобно на другите италийски племена. Няколко клана се обединяват в кланови банди, чиято цел е нападение или отбрана. Не съществуват униформи. Качеството на оръжията варира драстично. Типичният войник няма броня. Разполага с копие и щит и каквото друго може да си позволи. Тази картина се променя радикално в края на 6 век преди новата ера с реформите на 6-тия римски цар Сервий Тулий, управлявал между 578 и 535 година преди новата ера. Източниците на тези сведения са Ливий и Дионисий Халикарнаски, писани векове след събитията, и съдържат митологични напластявания. Реформите вероятно са реални, но конкретните детайли следва да се четат с известна резерва. Сервий е известен с това, че въвежда ценз, по силата на който се прави систематично преброяване и оценка на имуществото на всички пълнолетни мъже-граждани. Въз основа на него, гражданите са разпределени в 5 класи. Колкото по-богат е гражданинът, толкова по-скъпа екипировка трябва да осигури, но и толкова по-важна позиция заема на бойното поле. Така армията се превръща в отражение на класите в обществото. Първата и най-заможна класа е екипирана по гръцки образец. Бронзов шлем, нагръдник, кръгъл щит и копие. Втората класа показва характерен компромис. Тя не е задължена да осигури пълна гръдна броня, а вместо скъпия кръгъл гръцки щит, аспис, започва да се появява продълговатият италийски скутум. Скутумът предпазва по-голяма площ от тялото и позволява активна употреба като оръжие. С него можело както да се парират удари, така и да се нанасят. По-бедните носят само бронзова плоча, защитаваща сърцето и ключовите органи. Четвъртата и петата класа, най-бедните, воюват с копия и прашки. Тази система поставя финансовата отговорност върху самите граждани. Всеки войник сам купува и поддържа оръжието си. Понякога то преминава от баща на син като семейна реликва. Поради това все още няма стандартизация. През ранните векове на Римската република, снаряжението и тактиката са силно повлияни от гръцките. Основната бойна формация е фалангата. Тя работи блестящо на равен терен срещу противник, готов да играе по същите правила. Рим е само един от многото градове на Апенинския полуостров. Градът се борил за оцеляване сред агресивни съседи. Нищо в тези ранни векове не предвещава бъдещото му господство. 4 век преди новата ера донася поредица от унизителни поражения за римляните. Галите опустошават голяма част от Рим около 390 година преди новата ера. Самнитите, планинският народ от Апенините, нанасят на римляните едно от най-тежките им поражения при каудинийските проходи. Именно тук се проявява качеството, което ще отличава Рим в продължение на векове. Готовността да се учи от онези, които са го победили. Тежката гръцка фаланга се оказала особено уязвима и тромава на неравния хълмист терен на Централна Италия. Необходима била нова система, по-гъвкава, по-адаптивна. Това довело до зараждането на манипуларния легион. Новата система вероятно била вдъхновена от самите самнити, чието тактики Рим изучава след поражението си.
легионът се реорганизира около 3 линии и на по-малки бойни единици, наречени манипули. Между тях имало ясна логика на взаимодействие. Хастатите формират първата линия. Обикновено това са по-млади, по-малко опитни момчета. Обичайно са въоръжени с 2 копия, едно тежко и едно по-леко, както и с къс прободен меч – гладиус. Щитът им е овален с кутум. Принципите са втората линия. Те са по-опитни, по-добре екипирани. Имат подобно въоръжение, но по-качествено, и някои носят верижна броня. Този тип броня заслужава внимание. Заимствана от галите, тя осигурява добра защита, без да ограничава движението. Тя ще остане сред стандартното римско снаряжение до края на империята. Триариите образуват третата линия. Те са мъже от средата на 30-те до 40-те и са опитни и надежни ветерани. Въоръжени са по-консервативно. Все още носят дългото копие хаста, взаимствано от хоплитското снаряжение. Те са резервът, последната защитна стена. Всяка от тези групи е разделена на манипули. Тактически единици от около 160 войника. При триариите 60. Между манипулите има пространства, равни на фронта на самите тях. Промеждутъците на манипулите на хастатите са прикривани от манипулите на принципите, а те от своя страна от манипулите на триариите. Преди да влезем в самата тактика, трябва да споменем четвъртия елемент. Това са велитите, бързите. Те са леката пехота в републиканската армия. Обикновено са по-бедни граждани, неспособни да си позволят пълно въоръжение. Първоначално римляните считали, че безимотните нямат мотивация да се бият, но след кризата, последвала от пуническите войни, именно най-бедните граждани се оказват единствения възможен източник за нови попълнения. Велитите се разпознават по шлемовете, покрити с вълча кожа. Въоръжени с куп леки копия и меч. Битката по манипуларната тактика се разгръща на фази. Първо велитите излизат напред, обстрелват противника, търсят слаби места в строя му, след което се оттеглят през пролуките между манипулите на хастатите, назад, зад триариите. След това хастатите изхвърлят пилумите си. След хвърлянето, хастатите вадят гладиусите и влизат в близка схватка. Ако успеят да пробият, то битката приключва. Ако не, те се оттеглят през пролуките между манипулите на принципите и им отстъпват ред. Ако и принципите се провалят, влизат триариите. От тук идвало римското изречение «Res ad triarius venit» – работата опря до триариите, използвано за описание на наистина сериозна ситуация. Манипуларната система е толкова успешна, че в крайна сметка достига собствените си лимити. Докато Рим разширява владенията си, кампаниите стават по-дълги, по-далечни и по-сложни. Воюва се не само лятото, а целогодишно. Сраженията вече не са само срещу местни италийски противници, а срещу армиите на елинистичните царства в Гърция, срещу Картаген в Африка и народи от Иберия до Мала Азия. Системата изисква войници с достатъчно имущество, за да се самоекипират. Непрекъснатите войни изтощават дребното земеделско съсловие. Хората, върху чиито плещи стои армията. Мнозина се завръщат от дълги кампании, за да открият фермите си запустели или изкупени от богати земевладелци. Ето защо армията, която победила Ханибал, която унищожила Картаген, се оказва структурно неподходяща за управлението на това, което е завоювала. Рим има нужда от нещо, което до тогава не е имало – постоянна, платена, професионална войска.
Но преходът към нея крие един въпрос, на който Рим ще намери отговор едва век по-късно. И отговорът ще промени не само армията, но и устройството на самата държава.